И сега при мен в студиото е господин Александър Богданов. Добър вечер, господин Богданов. Добър вечер, господин Колев. Приятно ми е да ви видя в нашето студио. Вие сте представител на Вън от Европейския съюз и НАТО. Бюлетината е номер 21. Вие сте водач в 20-ти МИР Силистра и в София в един доста така емблематичен многомандатен избирателен район, 23-ти. Но най-напред за вашата партия против Европейския съюз, коалиция от партии, нали така бяхте? Да. Европейския съюз и НАТО. Коалицията се състои от 5 партии, ние бяхме 7, но 2 просто не можаха да на време да подадат документи. А не поради нежелание. Да? Не. Те продължават да работят с нас успоредно. Защото ние сме коалиция все пак на идея, не сме събрани, нали, за нещо друго. Около 27 неправителствени организации, като държа да отбележа, нито една неправителствена организация от тези, които са ни помагат и са с нас, не е с външно финансиране. Да. Също така има много знакови политически лица, които не са партийно принадлежни, така да се каже. Така е, да. Но защо Вън от Европейския съюз? Ами, господин Колев, този въпрос е малко риторичен. По ред причини и по ред факти, които вече смятам, че всички български граждани, дори и тези, които живеят в чужбина, са наясно какво става и ги знаят. Европейския съюз първо ни унищожи икономиката. Една от приоритетите на Европейския съюз е да ни закрие предприятията. Казаха ни, че те са много енергоемки, много трудоемки, суровините са скъпи, докато стигнат до тях, закриха ги. След това наложих и веднага завладяха пазара с техни машини. Те ни предлагат машини, нали, няма проблем. Техни машини, техни суровини. И в един момент обаче си задавам един такъв въпрос. Защо нито един бизнесмен не се захвана в тази сфера? Ами по простата причина, че машините се оказаха много по-скъпи. Да. Суровините им се оказаха в пъти по-скъпи. И не е възможно да произвеждаш тази продукция по техни стандарти. Това пък е другото, защото ние имахме и имаме отчасти български държавен стандарт, който гарантираше качество и вложени действително продукти, които трябва да бъдат. Споменахте, суровините са скъпи, вие работите във водния сектор. Водата също стана на някои места просто непоносима за хората. Значи тя, като цена. Тя водата като цена, ние сме една облагодетелствена държава, която има невероятен воден ресурс. Обаче, какво се получава? В един момент, това също е една причина да напуснем Европейския, да искаме да напуснем Европейския съюз. Това е на нас ни се наложи неолибералистичния модел. 100% частен сектор, никаква държава. И 3-4 години слугите на Европейския съюз разпространяват точно тази мантра, че държавата или общината е лош собственик, докато те управляват, самите те управляват държавата и общините. Сега какво се получава? Водата и имаме тя като даденост. Обаче след водата се нареждат един куп други фирми, които за пренос, за отчитане и тем подобни, поддържане на водната система, и те оскъпяват. Нищо друго. Отделно... Добре, друга... До къде ще стигнем така? Ами, вижте сега, той апетит идва с яденето. Да. И докато не
прекъснеш, т.е. като не изпразна чинията, докато не унищожат държавата или не завладеят всичко да стане само за тях, няма да го прекъснем. Аз исках само още един аспект, който също влияе на водата. Това е електроенергия. Зададох ви този въпрос, защото той е много важен за зрителите, които в момента гледат. Електроенергията също, защото в много от системите за водоснабдяване се използва електроенергия. Нали? Помпи за покачване на лягане, поддържане на лягане. Същевременно обаче същия Европейски съюз ни затвори 4 блока на АЕЦ и не ни разреши да направим Белене. И ние от тази страна станахме зависими от тях. Да. След това ни наложи пак там с някакви незнайни законови мерки да либерализираме получаването, разпределението на електроенергията. Дружествата, които владеят енергоснабдяващите дружества, вие виждате, тока излиза на 32 стотинки от АЕЦа, сега в момента не е толкова, 47, и в един момент до вас стига 20 пъти увеличен, 30. Не говорим за един път. И това са всичките тези са създадени, изкуствено наложени от нас. Това са изискваните на Европейския съюз. Значи ние какво да правим в... Те ни не искат в село, тя ходи в къщата на кмета. Какво да правим в Европейския съюз, като той не ни желае. Той иска нашите минерали, нашите, както водата, примерно. Той нас не ни иска. Той не иска като територия. Добре, има и нещо друго. Много трудно е излизането от Европейския съюз, въпреки че вие казвате директно вън от Европейския съюз. Това може да продължи години. Ами, вижте сега, значи никой добър резултат, даже дето човек като тръгне да се жени, той пак се старае поне 3-4 месеца. Нали, мъчи се, създава си неудобства, нали, не си продължава по същия начин да живее. Обаче, вижте, примерно, една Великобритания. Ето, ние имаме пример с една Великобритания, която излезе нещо да се е разпаднала или да е в нищета. Извинявайте, преди години имаше пример с една друга държава, Франция, която излезе от НАТО и после пак се върна. Ама тя се върна, ама се върна принудително. Вие знаете, защото ми го давате за пример, нали? Вие знаете, че те излезнаха по желанието на Дегол. Нали? Обаче след това в един момент Дегол почина, нали, и там вече отделен въпрос. Как? Почина Дегол, дойдоха хората на власт на НАТО и не само НАТО, защото няма какво се лъжиме, са седи основно зад НАТО. Тук положението е също. Тук слугите, които преди малко споменах, са, всеки ден се отчитат, ходят по 3-4 пъти на Козяк, отчитат се, получават пари. Козяк създава нови партии, бързо развиващи се партии, както промяната. Да не би да ми говорите, че след тях ще има нова партия. Разбира се. Значи, тук поне за това трябва да дадеме дължимото на Козяк, защото те разработват всякакви варианти. Както виждате, в един момент хопа царя ще го прибереме, след това, нали, сложихме други, след това решиха, че ще бутнат ГЕРБ, нали, Бойко Борисов. Mm-hmm. Бойко Борисов отиде 1-2-3 пъти, разбраха се, задържаха го. Не е в списъка Магницки, не е никъде, никой не го закача. Да, но винаги може да се появи. Точно, той е на каишка. Да. Той, че е на каишка. Те всичките са на каишка. Те и разни промени и тем подобни. Виждате ДБ-то с промяната, един друг се кълнеха на майка, едва ли не на рода, какво ли не. И в един момент се събраха. СДС-то беше против Бойко, че нямало еди какво си, се събраха. Значи диригента, когато за да даде тона с палката, всички музикални инструменти участват на едно ниво.
Да, добре, да кажем няколко думи за това. Възможно ли е да се реализират вашите идеи за излизане от Европейския съюз и НАТО? И това няма ли да донесе някакви негативи на страната? Ами, вижте сега, почваме отзад напред. Значи, повече от това, здраве му кажи. И това е хубавото на ситуацията. Защото вече всички са смачкани, всички са в кълта. Единици са тези, които са слуги на корпорации или на определени други служби. Но те, така ли, че те се броят за богоизбрани, те не са от населението. И те са готови всеки един момент и имат такива варианти. Имат вили по Барселона, по Монако, къщи и тем подобно. Много е далече. И далече, да. И аз не виждам един човек как може да живее примерно в 46-та едно време, но това е отделен въпрос. Е, въпрос на его и лакумия, честно казвам. Сега, как може да стане? Значи, първо, според мен е назрял момент или поне е започнал да назрява. Виждате всички, почти всички партии, включително и ГЕРБ, да, говорят вече за неща, за които ние говориме от доста години. От 17-та година сме захванали. Говорят за, че трябва да се правят референдуми. Тоест, трябва да върнат на властта на суверена. Други говорят, че трябва да се възстанови икономиката. Да. Аз смятам, че понеже това е идеята да се обединиме, аз смятам, че ние, така да се каже, запалихме малкото пламъче на кандилото, а пък големия пламък вече ще го подемат. Но най-вече техните господари виждат, че не са сами и има кой да балансира и кой да им показва постоянно грешките. И те самите ще фанат пулса на тази нова политика и те сами ще променят нещата. Как възприемат избирателите, с които контактувате вашите идеи? Сега, тук въпросът е доста сложен. Самото име говори почти на 60%. Това е малко стряскащо в началото, да. То е стряскащо. Даже много хора викат, абе, добре, ние как ще изгоним едното, като те имат бази, па ние нямаме армия. Нали? Отделно, абе, ние ако тръгнем от Европейския, ако излезем от Европейския съюз, те ни финансират разни програми. След разговор обаче, защото тук ни куца нашата политика, смисъл на коалицията, но ние сме се взели да оправиме. Ние малко се появяваме, малко говориме и повечето чакаме хората сами да се убедят. Тоест, едва ли не може да опре до кокала. Даже онзи ден в една телевизия, водещата, зададе на един от нашите колеги, Светозар Съев се казва, той е на партия КОЙ. Между другото, извинявайте, не го казах, значи коалицията са партия ПОДЕМ, аз съм председател, партия НАЦИЯ, Гумнаров, Кирил Гумнаров, Георги Манолов, партия БТР, Светозар Съев е КОЙ и Българо-работническо селска партия Георги Георгиев. Да. Те основно влияние са около Варна, Добрич, онзи район. Да не ви изборявам НПО-тата. Да. Да се върнем сега за самите избиратели. Значи, когато си заговориме ние, като предложиме, примерно, ренационализация на естествените монополи. Това е част от 8-ма точка от програмата. Структуроопределящите отрасли на икономиката, както и отраслите, които са елемент от националната сигурност, също да ги ренационализираме. Комуналните услуги, електроснабдяване, топлофикация, ВИК, отпадъци, да са изцяло държавни или общински. Значи, това дори неолибералния модел, както виждате, макар че вашата телевизия го показва, да, и другите вече почват да се опитват, от една година след ковида, въпреки войната в Украина, в Франция, в Германия, Испания, Италия, Гърция, дори Белгия, която е една, тя е една трета от нас,
Огромни протести. Сега във Франция вече ще стане една седмица. Германците от утре стачкуват и излизат на... Те отнес авиодиспетчери. Да, транспортния сектор. Мисля, че днес го обявиха. Миналата седмица скочиха за доходите. Защото и те ги усещат. И Европа, тя си бушува. Това е проблема, че тази информация достига до нас, до тези, които се интересуват, но достига до всички българи и те си мислят, че цветя и розия в Европейския съюз, а то не е точно така. И вижте сега, стъчкува една Франция и една Германия, които са структуроопределящите в Европейския съюз, които гълтат, да, общо гълтат 65% от разходите на Европейския съюз за финансиране са за тях. А ние, които не получаваме почти нищо, си мълчиме. Това само с ходене между хората, само с медийни изяви, само с разговори, само така става. Но аз за друго исках да ви кажа. Една водеща ваша колежка, да, при завършване на един от дебатите и на СЕФ му за последно каза: вие сте за Европейския съюз, ами какво ще кажете, лоша ли е програмата Храна за бедните? Нямаше време, но иначе, да, той ще и той да ѝ отговори, ама аз мога аз да отговоря. Проблема е друг, госпожо водеща. Проблема, аз не съм доволен за това да има храна за бедните, по простата причина, че същия този, който ми осигурява такава програма, трябва да така да направи и така да подпомогне икономиката и да не ни спира нас, то основното е да не ни спира, че да няма бедни, да няма бездомни, да няма работещи бедни, защото това го има, между другото, Сара Бернхоф го спомена, въпреки че тя беше малко в неведение една година, беше много болна, но на един от протестите в Германия спомена точно това, работещи бедни, и каза: израза е български. Казвам го на немски, но израза е български. Значи, когато това се махне... Ние го въведохме. Когато това се премахне, когато това отпадне, аз не искам такава програма. Аз искам програма, която примерно да подпомогне малкия и средния бизнес. Не съм против. Само че как да подпомогнеш малкия и средния бизнес, като всички мултинационални компании и тая да не ги наричаме мародери, както виждате, защото това си е мародерство, хранителните вериги, има, в момента, което правят, те не допускат. Който и да надигне глава нещо да прави в България, първата му работа е да го унищожи. Трябва да приключваме, съжалявам, но този разговор ще го продължим. Имате 40, по-малко от 40 секунди. Ими аз не можах да говоря за програмата. Предлагаме пенсиониране 55 жените, 60 мъжете. Това го говорихме с ваши колеги, да. Иначе, какво да ви кажа? Гласувайте с номер 21, ако искате промяната. И най-важното, ние седиме зад тази програма лично. Ние, всеки един от нас, носи лична отговорност. Бюлетина номер 21, Подем, БТР, Нация, КОЙ и БРСП. Вън от Европейския съюз и НАТО. Благодаря ви. Благодаря ви. Аз, господин Колев, невероятен бяхте. Благодаря. Мерси. Купуването и продаването на гласове е престъпление.